Здравейте, приятели, абонати на канала, гости на канала. За тези, които не ни познават, ние сме едно семейство, а това е един мой приятел от детството. Скоро направи половин век, 50 години, как звучи само половин век. Аз съм на път, жив и здрав да съм, колко съм скромен, жив и здрав да съм, да ги направя и аз половин век. Красивото е, че сме събрани заедно, не толкова колкото на трапеза, на хубаво място. Тук сме в язовир Доспат, но сме събрани най-вече на Божия трапеза. И ние имаме много интересна история с моят приятел от ранно детство още. Аз имах винаги така интерес към свръхестественото, имах запитване към живота като цяло, от най-ранното ми детство, спомени от 7-8 годишен. А той му обясняваше тогава библейските истини. Гледахме заедно Зайци и той в мазето му обясняваше колко ще бъде лошо в ада. Без да си даваме сметка, нито аз, нито той, че и двамата сме за там. Откъде той знаеше изобщо за ада и за библейски тематики по това време, майка му беше повярвала и лека по лека го ограмотявала духовно, пък той ограмотяваше мене и в един момент пътя ни се раздели. И днес след дълги години се намерихме вече двамата в Христос, не само като приятели, но и като братя. Като братя в Господа, с една духовна връзка, свързани в едно роднинство, което няма сила и власт, която да може да прекъсне, освен ако ние не изберем да живеем в грях и да се отделим от Бога. Но това няма как да стане. Всеки един, който е бил първо в робството на дявола и след това е вкусил от благодата и свободата в Христос, той вече там не се връща. Така че искаме днес заедно цялото ни семейство и вас в нашето семейство, Божие общо семейство, да ви поздравим с две песни. Не гледайте на професионализъм, не търсете, няма да го намерите, но гледайте на сърцата ни, които са благодарни и пееме песни на един човек, който на времето беше благодарен на Бога за всичко, остави псалми и това са песни по псалми на Давид. И така пееме. Първата песен е "Себе си ти пред Отца смири".
Амин, слава на Бога. Наистина Бог издига смирените, а горделивите смирява. Следващата песничка се казва "Ще те превъзнасям". Отново една песен на Давид, който беше цар на времето и въпреки всичко, когато му натежеше короната, делата, всичко трябваше да решава, ангажименти, проблеми, хвърляше настрани и взимаше арфата и почваше да пее на Бога. И там намираше свобода от абсолютно всичко. Така че, както каза Господ в Словото си, и който ме прославя, той пее песни, той пее химни. Така че нека заедно прославим Бога с тази чудесна песен. Ще нашия Господ и някога мисля ли си, че седнем заедно тук да пеем песни, като имаш предвид по-минало сме живяли, през какво сме преминали и накрая да седнем тук да пеем песни на Бога и така, сега чакаме на събитие да се случи в твоя живот, да много по-скоро стане, да имаш и още една половинка така до тебе и да напълнем тия столове и да става все по-голямо Божието семейство. До скоро от нас. Чао!